най-важно. Ще трябва да проритна. Е така, не, слушай, ако дойде, виж така и от... Да. Сега ще ти подадам? Не, няма. Ако не беше солдат, ще дойде тук. Важни неща Валенските финали. Готови за снимки. Топките на вода. Prepare the cameras to get the balls above the water. Pay attention to the referee's amazing cinema. Валерто внимание на синхрон. Prepare стартирате ставки. Синхрон! You're going to see some race. Something very curious is going to happen. Figure skating, figure presenting. Triple, trial, Axel! Шампионская изява на Бали. Сега изява и Йолана Саманакса. Не знам къде той май. Мале, само няма да бръсна пак. О, мале, ще ми намога целият телефон. Те се умират! Не трябва да умрат, бе. Максим има още един басейн там, те там живеят. Сега
Чичи. Да, така седи. А, не, мърда се. А, да. Башката му. Ама той е как? Гери, Оля. Стана зелено. Ако ти не беше зелено. Ще се изискали. Максиме, стана зелено, там пък ти беше зелено. Кой бе? Не пак са се изтрискали. Това не ще да се стиска. Това не ще. Как бе да покрили се? Ето! Касено! Касено е Аки! Гледай сега само! Силно пак с топките. А, не. Той се превърти още малко. Какво? Той се превърти. Да. Вижте как седят така. Свършили. Той е Дриско! Дриско, Максиме! Здравей! О, не, как Дриска си така! Ево, там зеленото е Дриско. Там зеленото е Аки. Ало, сега да не ни опръскат? Няма. Ти ни опръскаха телефона. Как да пекиш ли ни опръскат? Не, сега тук гледам. Опръскаха ни мини. Мама ти е така. Това не е чак толкова. Плескайте! Не ми опръскай за телефона! Не, малко ми опръскай. Това е главно! Този мен защо ни подава да яде? Максиме, шмакър! Бачил! Толкова си на пустата! Какво? Делфинът си на фината пустата! Както е там? Намъкрих се! Ето сега този... Ето се скочи, май! Да, не знам. Оля, трябва да скачи! Скачай! Спръскай! Ела при кака! Ела при кака, миничкото! Ела при кака! Аз искам да ме опръскам. Май се тръгваме! Не, не се тръгваме.